Къде е там? Айде, момчета! Айде, Виктора! Айде! Браво, тренер! Айде! Мерите вече, защото... Бута, бута! Добре. Пред защитата, бе! Съдята не може да там и да не вижда. Кой скача? Айде, Теда! Така, браво! Дай да си я направим тази контра, хубава. Вратарче, браво! Браво, браво! Давай! Абе, не моли да преценят, бе, Ау! Добре, добре! Ау! Чисто, чисто! Пред него! На дуспата сам, дай! Браво е! Браво! Стига, бе. Втори път се чуят, който ще вземе топката. Айде, гърба сега. Чуят, кой ще вземе топката. Айде, Гена! Останавай. Хайде, бе, хайде, прибирай по-живо. Че не е в групата. Да питам ли тази отколко? Ти с бялко са. Айде, айде, пренеси, де! Браво, Габи! С някой топката. Внимавай. Добре. Ужас, ужас, ужас. Хайде да изнесем, де! Айде, айде, пренасяй, пренасяй, пренасяй насам.
Айде! Тя сбърка! Айде, браво, браво! Айде, Гена, трябва да искаш топката, Гена. Айде, бе, айде. Пак! Добре, двама сте, бе! Говорете, бе! Още малко и ще я спукаме. Абе, аз прия, бе! Браво, Христов! Ей! Айде! Айде! Браво, Преславе! Ай, аз подскачам и аз да я. Че се тук на място, не се скача. Дай, айде, Марти, още малко върни. Правилно отива. Какво да прави на центъра? Ще гледа някой там, той поне не изглежда. Близо се гледаме вътре. Айде, вземете я, бе! Поправите, бе! Гого! Не. Средата. Качи ни по. Ми не, предупреждение, само на предупреждение го караме. Няма. Не ми звъни, след малко ще се обърна. Кажи, че не вече. 0 на 0. Няма. Яш. Трима са с дълги. Трима. Айде! Айде, изтеглете ги, бе! Дай гони пак сега. Бяло! Добре. Браво, Марти, айде! Дай потъча един да тръгне. Айде, кой я гони? Никой. Идете са малко, бе! Казвай там, те са събрали тримата, един. Айде, бе, взимай! Майка му да е. Дай, връщай! Браво! Марти, тегли, Марти! Много добре, затворих. Не бързай, бе! Давай! Напрегнете. Не така, де! Той им...
Дай, ще те прескочи, само се отдръпни и тръгни към него. Той ще го смачка то. Няма как. Защо? Браво, браво! Центъра, центъра! Центъра няма никой. Давай, давай, давай! Браво, сега давай! Айде! Давай! Яна! Аре! Айде, бе! Евгений, бей, бе! Влизайте сега, бе! Кой е вътре, бе? Айде! Их, майка му да еба, тежки докосвания. Айде! Давай, давай, давай! Браво, Христов, браво! Стъпвай, стъпвай! Браво! Не. Наша да е, наша, остави я. Той ще пусне пак. Те не знаят такива. О, бута! Бута! Пълен! Напред, напред! Их, мама му да е. Ай, Виктор, ай, че теб ми е надежда. Айде, Вико! Бежарка си! Браво, браво! Давай, натискайте ги! Стига набутва, стига! Първа! Шут, бе! Та топка! Врата е отворена! Хайде, момчета! Давайте! Не е добре, какво браво? Айде! Без малко контра. Бутай, заминавай! Айде! Е, сега ще изпече. Тъч беше обратен. Айде! Няма силичка ли? Какво става? Първа! Марти, връщай! Ставай, Марти, ставай! Абе! Добре, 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 добре! Браво, Виктор! Марти, по-близо до 19-ката. Ставай към тебе. Бута, бута. Браво, Стига, бе! връщай пред него! Лягай! Браво, браво! Тук никой не е в бойката, ей! Човека! Двойката, вижте! Хайде! Аут, аут, аут.
Хайде, Гена! Браво, браво! Към него де, към него де! Хайде, Нико! Давай, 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 давай! Браво! Браво! Пас! Говорете си, бе! Рано. Не мога да стигнеш. Давай! Ау! Кой гони? Браво! Теглете напред! Браво, Габчо! Ама браво! как? Браво! Прескочи! Хайде, Светли! Добре, добре, добре! Няма да го пусни това. Хайде един гол и да си ходи. Аре, Вико! Добре, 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 добре. Аре, бе, Добре, добре, добре. Тия леви крака да ги тренирате. Добре, де, говорете си я чукнете и я отиграйте, бе. Браво, Габи! На кой, бе? Прибирай, прибирай! Ай, застани! Ай, стига, бе! Пас! Хайде! Шат бъркат! Браво, Тайдо! Хайде! Натисни, натисни! Абе, натисни с тяло, бе, да ева! Айде, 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 айде! Гена, тегли, Гена, засада си! Пак го... Кой бия, кой бие? Хайде, Вики! Бяло! Бяло! Стига, бе! Ей! Давай сега! Давай, Гена! Ай, Светли! Влизи, влизи! Хайде! Ми не може сега с 100 крак, какво да я прави? Стига, бе, стига, бе! Айде, айде! Добре, айде, айде! Давай се! Нека цвири, седят, тя мога пари и мереща и пада него. Седят, ако не си.
Хайде, Марти! Обади, бе! Взимете я, бе! Лошо. Не, без фал! Браво, Али! Айде, Гюлтай! Айде, бързо! Браво! Их, къса бе! долу по-тополен. Бута. Браво! Какво стана? Как се разпределихте и пак свободен човек? Изчакай, айде, стъпете на център, айде! Айде! Айде, момчета, айде! Браво! Тръгни потъча, тръгни, дай дълбочина. Към центъра, Марти, не го набутвай! И сега. Шпага! Префорирай го. Тяхното развитие, кариерно. Гледай как са сбили 4-ма, бе. Гледай как са сбили, бе. Играйте на Ескирил, бе! Айде! Не там, излизай скоро. Айде, преси, изкарай ги, преси! Бати! Спокойно, айде, спокойно! Има 40 минути! Айде, де! Или 15 минути. Още 20 минути. Върви отзад, бе! Дай! Ама само постоянно я ритаме. Не гледаме готов ли, а не е ли готов. Прибери я, де! Прескочи! Двамата! Браво! Ето го да я Тегли! Има се, бе! Изцяло ти да гледай! Прибирай, Марти! Там да гони. Тегли напред, Марти! Добре, че сега е голямо наказателно. Хайде! Пас!
На центъра, кой с техния нападател? Стига, бе, стига, бе. Браво! Прибирай! Браво, Гави. Пас! Браво, Тедо! Абе, що спря, бе? Зелено, зелено! Айде, взимай! Майко! Абе, толкова тук, кога ще удари тук? Айде, Марти! Всички напред, айде! Играй! Никой не я гони, никой не я гони.